Показен разстрел в Пловдив. 43-годишен бизнесмен беше убит в парк Лаута. Сигналът за смъртоносно простреляния мъж на алея в парк Лаута е подаден около 9 часа сутринта. Тялото на мъжа било открито от минувачи, които са тренирали в парка. Те помислили, че му е прилушало и отишли да му помогнат, но когато видели, че има рана на гърдите, се обадили на телефон 112. По първоначална информация за стреляният е Данаил Божилов. Той е родом от Дупница и е бивш спортист. Съпругата му е собственик на соларно в Пловдив. В този район на парка няма камери, като записите от другите устройства ще бъдат иззети от полицията. Има много деца, малки, големи, майки. Майки с колички идват често и възрастни хора. По случая се води разследване под наблюдението на окръжна прокуратура град Пловдив за причиняване смъртта на лицето, т.е. за убийство. Вероятно с огнестрелно оръжие. Има свидетели, които са намерили тялото. В тази част няма. По главната алея има осветление, има, виждате, по тази алея, която е с пътните ивици. Няма толкова охраняван парк.